Господин Ганчев не е нашия благодетел, той ако не беше той, този спорт много отдавна нямаше да го има. Даже и за Ева да играе на Олимпиадата се дължи на, на него. Ева, тя е наистина много волеви човек и Ева има голямо чувство и голямо сърце за борба. Първи олимпийски шампион ми е кръстник като дете, Никола Станчев. И всичко край мен е бил сам борба. Няма как да подмина този спорт или да не съм в него. Някога искал ли си да бъдеш национален селекционер, да бъдеш старши треньор на националния отбор? Имало ли е такъв момент? Ами искал съм, винаги, иначе аз съм възпитаван от баща ми да бъда треньор. Първо избягаха турците в Турция, тогава отслабна националния отбор в България. После изведнъж станаха, дето се казва, тия годините на прехода. Нали, доста хора излязаха от борбата. Бат Мишо, да оцелееш първо като състезател, е много, що трябва да си много, много, много при него. При него няма хъмън, няма такива, ма сега ще правиш така, ние не могат, и при него винаги е било на макс. Ти го каза, като бях при теб в офиса. Ми, аз съм единственият, който има медал от европейски световни като борец. Свирял съм на две олимпиади, над 30 големи първенства европейски световни в всеки възрасти. И отделно деца доказах и като треньор. Имам олимпийска медалистка. Мишо ми е трети на европейско до 23 години. Помагал си на много бивши състезатели през годините. Много пъти не си искал да се дава гласност на това нещо. Да, сега речем... не искам. Значи, не желаеш. Като съм можел, помогал. Когато съм можел, съм помогал. Имам предвид не само финансово. Имам предвид като насоки, да. Треньорски. Към, да, значи, който ми е дошъл, някой да ме пита, Бат Миро, покажи ми ето, и никой път не съм отказал.